Айде, излизай. Давай. Може би да. Айде, ти си дай 5. Така. Дай го на Тишо, да си го прибере. Какво ще му кажеш? Какво ще му кажеш? Благодаря. Вземи от мама. Благодари му за организацията. Денис. Защото там ги бяхме и нищо. Тук. Благодаря ти. Заповядай. И заповядай. И казваме довиждане. Надолу ли ще се възри? Давай, обърни се! Давай напред. Не сме тук. Айде, мамо, я да иде. Видя ли към оня големия самолет, когато го фана и го дърпа? Видя ли? Не. Ето тези малките колички. Дърпа. Иначе няма да съм приятел. На кой да си приятел? На тебе. Ако не ми предлагаш, че дърпа кола. Добре, дърпа. Просто ти казах, че не съм го видяла. Какво? Не съм го видяла. Голям е самолет. Ето сега ще ни пусне. По количката и... Сам си върви, според мен. Да. Нали? Вместо да го дърпа количката, но големия го видях да го дърпа. Той ли? Самолет. Нашите са много големи крила. Как ще задминем тези храсти там? Сега ще даде газ самолета изведнъж. За да може да излети, нали? Айде, дай газ! Дава газ! Чакай да се приготви на пистата, бе. Здрасти, хора! Денис Белата! Отива. Отива на почивка. Къде? С самолетче. На Истинско самолет. Виена. И ще се качи. На виенското колело. На голямо. Истинско. Да. Давай газ. За Бургас.
стена. Не става ли газ? Ще разбереш те малко. Cabin crew is for departure. Слитаме, казвам. Точно така, браво. Браво, бе, Вълчи, откъде знаеш? Дава газ. Ето, застава на пистата. Изчака да кацне другия за самолет и застана на пистата, видя ли? Не пипаме кола. Е, това е газ, а? Да. Леле. Влекни се. Оп. Литахме, мамо. Литахме. Виж. Нещо не е поправен. Няма, това е за аеродинамиката, така да си крила. Виж, да ни забие. Забиваме! Май виждам Гърция. Така ли? Е, това Гърция ли видя? не. Мам, виж, лодка облак. Да, майче. Вау, виждам всичко. Колко си щастлив? От 1 до 10 колко си щастлив? Е, как едно? 10. Давай напред. Давай напред. Айде да те снимам. Обърни се. Обърни се. Денис, ще ни изгонят, мама, обърни се. Защото се бавим. Айде да стане там да те снимам с големия самолет. Стой тук. Стой, обърни се. Махни ръцете, де. Отвори очите. Направи се на самолет. Айде, давай. Давай, че сме последни, давай. Ето го ти. Как беше полет? Как беше? Хареса ли те? Другия. Чаво. Айде на туалетна. Айде ходи на туалет. Айде. Да. Взимаме билети за Буш 61. Чакай. Ще видим какво ще стане. Буде доста. Колко е едно билече? Под 7. За 1 час евро и 60. Да.
За 30 минути евро и 10. Тати, Във влака сме за Виена. тати, във влака за Виена. И какво ядеш? Покажи му. Дайносор! Дайносор! О, само не труши. А преди това какво яде? Яда? Хот-дог. Хот-дог. И какво? Мечето! Бери! Гуми Берхен. Да. Не помбер, ами как се каже? Добре. Къде стигнахме, мамо? Във Виена! О, с влака. Я да видим влака. Кой влак се возихме? Ето тук бяхме седнали. Червена! Ето тук бяхме седнали. Ето тук. На масичката. Това е операта. Дени, застани, мамо, да те снимам. Най-големите туристи искат да се снимат на всички фонтани. Нали? Уха, я виж тук. Нали, какви туристически неща? Тук ще мога да се купим. Между другото, аз си купуваме такива чашки и си пия после в тях. Какво стана? Какъв е този сладолет? Айскрим! Paw Patrol. Пес Патрул сладолет си. Вътре са някъде. И днес започваме с замъка Белведере. Я виж колко е клетко. Аз се обърни да те снимам. Може да влезеш и да се плуваш. Обърни се. Информирай ни. Започваме с дворец Белведере, който пази пишните си зали с
истински съкровища на средновековието, съвременното и модерно изкуство. Има разкошна градина и красиви фонтани. Историята на Белведере. Принц Евгений Савойски, потомък на майчиния така, решава да построи двореца в началото на 18 век. 1700 някоя година. За целта купува парцел земя в покрайнините на Виена, вече сме в центъра. Появява се първата сграда, Долно Белведере. Която в началото е жилище на принца, има представителни функции. Горно Белведере, както виждате. Горно Белведере, той предимно е с представителни функции. Между двете сгради има разкошни градини, оранжерия и конюшна. That's it. Къде отиваме, Дени? На Виеско, големо. На Пратера. Да. Ние сега къде се возим? Метрото. Метрото неетажно. Двоетажен влак, ето. Ето. Ние сме на кой етаж? На първия. На втория. Ето. О! Да, мантичка да. Danke sehr.
Давай силно, трябва много. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Еха, я да видя. Сега къде го сложим? Дай да видя. Покажи го. Еха, много е готино. Сега къде? Къде си се качил? Страх те! О, леле. Okay. Окей. Okay? That's all. Kamera schnappen, Leute. Hier ist schon das erste Viecher. Как се снима, бе? Моето не работи. Да. Снимай, натискай, мамо, снимай. Oh, da habe ich aber einen dicken Fisch an der Angel. Die haben aber Spaß. Ihr ja auch. Мамо, виж тук! Дени, тук, виж! Я ви казвам. На каката чай. Снимай, майка. Ето да тук е много яко. Това е пълни шугането, си разидва. След скучно се въртиме. Ето сега събрали сме тук под земята. Дени, гмурнахме се, мамо. Дени, къде отиваме, мамо? Още една коля. Това е по-високо. Гледа се засилва. Това е по-високо от другото. Ще тръж се. Гледа какво Е, това е още по-високо от другото. Майче, какво не спира? Да. Погледни насам. Доста добро. Давай. Ако се кажа такова, много интересно. Така ли? Да, ама... Мами, може да ми прибереш робо раницата? Да. Взели робът? Не е оставено. Ставяй го! Да. Леко. Това е много яко. Точно в Дания взимам също. Ти даш се по-намокрим леко, но не много. Майко, бяла башника, че гледай къде. Дръж си телефона. Дръж си телефона. Оставя, брате. Не!
Качваме се! Спокойно. Това ще ни качи горе. Сега, като ми близка, аз ще се изкарам. Национал-исторischen музей. Отиваме сега там. Кажи, мамо. Качулка. Без качулка. Добре. Добре. И без чадър. Добре. И моя. Тук сме на плац Мария Терезия. А тук Мами, я виж, да не си чадъра. нещо си. Какво? Да не го ли сдавам? Давай, давай. Давай. Натискай надолу. А, това е. Браво, мамо. Дени, какво правиш, мамо? Отключваш и ще върнем ключа. Какъв е кода? Абе, къде е, бе? И това и го дръпни. Така. Опа! Сега слагаме тук ключето. Затваряме кутийката
и разбъркваме всички кодове. Всички ги разбъркай, с цялата ръка. С цялата ръка ги бъркай. Тук, бъркай. Айде, готови сме. Провери дали е заключено. Може ли да се отключи? Не, браво. Айде, готови сме. Чао. Айде, стигнахме и до Братислава, до центъра. Връщаме се. Дени! Ку-ку! Това е президентството, нали? Току-що смениха Карола, ама го изпуснахме. Виж? Страхотно е, мамо. А истински ли са? Да, мамо, истински. Замъкът. Дай 5 точки. Че? Тъжно ми е за Виена. Once again, ladies and gentlemen, you're very welcome for this flight FR1208 with destination Sofia operated by Bus Ryanair Group. Our captain in command is Captain Timo Haritov, assisting him is Senior First Officer Roman Rakitovski and Svetlina, and together with Davide, Dejan and Alexander, we will be taking very good care for you on today's to 6 p.m. Ciao. Ciao.